Здравейте, дами и господа! Понеже доста време не съм правил клипче, смятам да направя едно клипче на Bloons TD Battles! Йей! Йей! Това е толкова велика игра! Има и по-интересни от нея. Аз ще го направим енти. Следващия път ще го направим безплатно. Вие също... Вижте, притеснява този. Нещо. Имам Супермен! Да пак. Окей, става, защо не? Миналата седмица не правих клипче, защото бях много зле. Настинал едно друго, пък може да е защото бях леко забравил. Се тая. Странно принос. Да, картата е обърната асиметрично. Окей. Ще сложа едно уръдие. И на следващия път ще го апдейта това. Хайде! Това супер силно! Добре, хайде, взем Faster Shift. Ще взема Dual Layer Blades. По-късно може да взема и Triple Barrel, ма по-късно. Ако съберат достатъчно пари, със сигурност ще взема Супермен. Сега май ще взема хеликоптер. Хай, само 100 кинта, Йей! Къде? Ай, тука. Също има нещо. Само... готово, заключих го. Гледайте колко лесно се справя това. Дай да му помогна малко. Супер лайт. Заключиха ми го това. Сега трябва да плащам 8000 следващото тъпо. Но нищо. Няма проблем. Сега мисля да събирам за Супермен. Не. Няма да събирам за Супермен. Ще си действам хеликоптера за всеки случай. Но едно нещо доста ме притеснява. Едни страшни балони. Давай. Браво, Шредер. Много си добър. Аз мисля да му пратя един цепелин малко по-нататък. Май ще си апдейтне и уредието. Но само май. Силно ми е станало. Мога да си апдейтне сега това цялото. Така, като сложиш бодлички. Хайде, още само 500. Само още 250. Гледайте колко бързи, ужас. Това е като катечка.
о. Притесняваме това, защото не е стигнало лезвието. Стронг. Къде е Стронга? Тръни пак. Не. Нищо. Не е толкова зле. Да го прецакам малко. И какво става? Защо? Играти. Нищо, хора. Да отиваме към следващата игра, чакайте да питаме. Не мога да си позволя. Нищо. Сега ще играем на Assault Mode, не на арена. Нямам пари за нови кули. Quick Play. Assault Mode. Класика. Пак същия екип. Сериозно? Шегуваш ли се? Само този и... този. Да, пак. Why not? Супер! Пак си имам същия екип, само дето с едно подобрение. Той сериозно се спуща и трените там. Този тъпли ли? Да. Да, тъпе. Събираме за ясно. Вече всичко се изясни. Това такава нинджа бъдемо, нали? Не, пълещо дайт. Гледаш. Отказ, така се апдейтва на максимум. Следващото нещо, което си поставя, да, бум. Бум. Скоро ще го направя мисъл лънчър. За 5 парички не мога да си взема фраг бомбите. Това е мисъл лънчър. Велико. Фраг. 2 апдейти кости максимус. Не мога да направя нещо. Жалко. Само тък ще мога да си ги взема. Очевидно. Следващото нещо, което си купиш, ще бъде хеликоптер. Следващото нещо, което ще направя, това или Супермен, или ще го апдейтна този печага. Мисля, че видяхте избора ми. Ще взема и парашют, даундрafт. Не знам как се убиват уния неща там, тъпите. Тето миналата игра ме убиха. Аз много ги мразя тия. Да, този път им се светях.
За още един хеликоптер имам, но няма. Или за Супермен ще бъда, или за Downdraft, или за Poesy. Да, Rotor Razor следващото. Да дадем малко информация. Cool. Апаш. О, ако се бъде за това ще бъде бахтия. Дали се оправяш един хеликоптер? Не, събирам за Супермен. Събирам за Супермен. Това път не можеш да убиеш. Не те ли е яд смотля? За тия простоти той има Супермен. Гарост. И той има... Това? Той със слазени че ли си го направи? Ето за къде е събирал. Аз не мога да си го направя слазени че веднага. Стронг. Що не го направих на Стронг тоя? Воу, какво е това? Смотря. Воу, изгуби много кръв. Мисля му взема Laser Blast. Този май не е особено добър. Йей! Имам 7 медальона. Я погледнем при колите какво имаме ново. Не. Не! Ще изпрезем, дами и господа. Ето ни пак, дами и господа, имаше някаква тъпа изненадваща реклама, но напълнали. Окей, да погледнем тук какво имаме. Не знам. Супер Манки! Манки Вилидж няма смисъл. Хели Пайлот. Манки Инженер. Кобра е много тъп. Monkey Submarine, Balloon Cheaper, Dark Monkey, Duck Shooter, Ninja Monkey. Мисля в следващото видео да съм си апдейтнал Ninja Monkey-то. Окей хора, благодаря че гледахте. С вас бе Стефан Дилгеров. Следващия път очаквайте нова и интересна пак игра. Но не знам дали ще мога да правя често клипчета както преди. Помня, че веднъж за един ден бях качил около 20 клипа. Но очаквайте задължително поне по веднъж седмично, а може и по 2 пъти, по 3. Довиждане!